в фокуса на вниманието ни от няколко години. КТБ, аферата КТБ, голямото източване, голямата пирамида, голямото крадане. Не знам, всички тези думи сме чували многократно през изминалите години. В студиото е един от защитниците на Цветан Василев, вече официално обявен чрез хиляди страници за основен обвиняем за източването и разрухата на и фалирането на КТБ. Милиони левове в различни посоки, давани включително и на политически партии, със съмнение за даване на политически партии и не само. Поканихме в студиото, разбира се, и прокурора по делото. За сега той отказа да влезе в нашото студио и ние ще използваме обаче неговата гледна точка от пресконференцията, която той даде, нарочната пресконференция, от която разбрахме за обвиняемите, разбрахме за сумите, разбрахме и за многото страници обвинителен акт, 15 000. Случаят КТБ представлява най-голямата финансова измама с корупционен привкус в новата българска история. Обвинителният акт във всичките му копия, той е над 210 000 страници. С делото, което е над 1360 тома, се получава размер сходен с една училищна или читалищна библиотека. Предмета на това разследване, освен тези 205 милиона, са 2,5 милиарда лева, които според нас са присвоени чрез привидни банкови кредити, дейността на организирана престъпна група, както и престъпления под служба, извършени според нас от виновни лица от БНБ, които не са свършили работата си, вместо надзор са осъществявали по-скоро закрила. А в последните години от съществуването си не е и банка. А ако цитирам екипа, с който работих, финансова къща или личния портфел на мажоритарния собственик на банка. Между милиард и милиард и половина според нас са раздадени в пликчета, турбички, чувалчета. Тук става въпрос за корупция в най-така общ смисъл казано. Че това изложение го няма и господин Путин, няма и Обама, няма и много други хора. В хода на разследването ние не сме установили някакви неща, които да са свързани с господин Пеевски, които да касаят описаната от мен схема и затова не сме го посочили в това изложение. Ако не бяха се случили тези неща 2014 година, тази банка щеше да рухне, да го кажем по естествен начин, към края на цялото на 2016-та, щеше да рухне като всяка друга пирамида. Гледната точка на прокуратурата, иначе въпроса за Пеевски беше зададен от колегите журналисти на тази пресконференция, защото самия Цветан Василев в продължение на години обяснява, че голяма част от активите от КТБ всъщност са отишли в ръцете на Пеевски или в ръцете на близки до него хора. Господин Симеонов, кога Цветан Василев ще дойде в България, а за да отговаря пред българското законодателство за много сериозните обвинения, които чухме току-що? Ами, по принцип, аз не му съветвам да идва, защото ние не очакваме справедлив процес. Не случайно беше повдигнато обвинение за организирана престъпна група, за да може да делото да бъде внесено в специализирания съд, който съд сегашните управляващи, имащи пряко отношение към това, което се случи с КТБ, създадаха през 2011-2012 година. Тоест той няма да дойде, въпреки че вече в съдебна фаза, да влезе делото. Няма никакви гаранции за справедлив процес и за неговата личност. При предишно интервю, струваме си пред миналата година, заявихте, че той се страхува за живота си. Все още ли се страхува за живота си? Ами, ако той се прибере в България, най-вероятно ще отиде в арест. Защото, ако не по това дело, има отделени няколко други, които се държат като резерв, за да бъдат готови за евентуалното негово прибиране. И какво като отиде в ареста? Там отиват обвинените. Там е най-лесно. Да бъде, да има проблеми с физически. Така че, аз лично не му съветвам да се прибира в България. От обвинителния акт вие успяхте ли да прочетете всички страници или синтезирания вариант? Аз обвинителния акт не съм го получил, защото това се случва след като съда реши да гледа делото. Тоест все още нямате достъп до всички хиляди страници? Не, нямам. Но това, което разбрахме... Това, което публикуваха на сайта на прокуратурата, не е обвинителен акт, преразказ по картинка, както беше и интервюто на сегашния
шеф на специализираната прокуратура и наблюдаващ прокурор по делото Иван Гешев. Създавал ли Цветан Василев политическа корупция? Купувал ли политици? Ами нека конкретно да кажат от прокуратурата, след като смятат, че са изнесени с турбички пликчета, нека да отговорят на кого са дадени тези пари, от кого са дадени тези пари. Такова обвинение за корупция няма. Споменава се името на Николай Бареков, към когото са отивали под формата на пликчета и турбички милиони левове. Изумителни суми във времената, в която партията на Николай Бареков заедно с ВМРО участваше в евроизборите за Европейски парламент. Изумителни суми са отивали. Твърди прокуратурата не е регламентирано. Защото знаем, че има закон, по който се финансират политическите партии в България. По-скоро бих казал сакове. В сакове ли са били? Mm-hmm. Толкова ли много са били? Ами аз не съм ги броил. Има два тома от това дело, които са посветени на господин Бареков. Защо Цветан Василев е финансирал Бареков? Защо по този незаконен и заобиколен начин с сакове? Какво е трябвало да направи Бареков за целите на Цветан Василев? Вижте, аз съм адвокат по наказателни дела. Аз се занимавам само с това, което прокуратурата е повдигнала като обвинение. Всички останали пикантерии, които има в делото, а има много такива, не са мой проблем. Когато се финансира незаконно партия, не е пикантерия, а престъпление. Ами нека прокуратурата да повдигне обвинение за това. Можем ли да предположим, че има и други сакчета, турбички и големи куфари към други политически Както лидери? Твърди основният свидетел на обвинението, Бисер Лазов, който е основен играч и в тази дейност, има такава корупция, но нека прокуратурата да повдигне обвинение и не да приказва е така ангро и би трябвало да повдигне обвинение най-напред на този човек, защото физически той го е правил. Какво е наказанието, ако се докаже купуване на политическо влияние? Ако се окаже, че един банкер, който тогава беше обявяван за икономист на годината, банкера на годината, всичко най-най-най беше около него, ако се докаже, че той е плащал на политици, които да изпълняват негови задачи, задания и интереси. Еми, каквото е наказанието за корупция? Има ли според вас... Само, че в конкретния случай Цветан Василев първо няма абсолютно никакви писмени доказателства. Единствено са твърденията на въпросния основен свидетел на обвинението Бисер Лазов, който сочи определени лица и въпреки това, нито на него, нито на тях им е повдигнато обвинение. Имаше съмнения за кредитни карти, безлимитни към големи български политици. Появиха се последни списъци, в които има депозити с сериозни лихви, такива нечувани за другите банки, всякакви политици, от всякакви цветове. Но аз сега да ви питам за големия липсващ от въпроса, който задаваха колегите на пресконференцията на спецпрокуратурата. Цветан Василев от години твърди, от момента, в който настъпи разрива му с Певски, защото знам, че те бяха близки, твърди, че активите от тази банка са отишли в ръцете на Певски и в приближение до Певски. Защо не дойде в България? За да свидетелства за това и да разкаже за това. Ама то не е необходимо да се свидетелства. То е достатъчно да се проследат документи, което прокуратурата не прави. Не знам дали преди 20 юни 2014 година имало измама или грабеж или кражба, както ги нарича прокуратурата. Но след 20 юни 2014 година кражбата е жестока. Разпърчатосването на баницата, която е контролирана от КТБ, е просто пладнешки грабеж. И аз съм виждал оценка на независими чуждестранни оценители, които се занимават с оценка на активи. До 13 актива, които са контролирани от КТБ, смисъл, те не могат да бъдат актив на банката, те са актив на фирми, които дължат на банката пари. Тези активи, по независими оценки, струват над 3 милиарда и половина. Къде са те сега според вас? Ами, доколкото ми е известно, това може да се проследи внимателно през документите, включително и в делото. Примерно завод Рубин е под контрола на господин Сталийски. Uh-huh. С Виваком
знаете какво се случи. Има една брилянтна, според господин Русев, сделка. Спас Русев. Спас Русев. Аз лично не съм на това мнение и може да се проследи кое, какво, защо, как според се е случило. Според вас, какво би трябвало да се случи с тези активи? Тези активи при би трябвало... Прифалирала банка. Не коментирам, че пред, ако не беше допуснат фалита, а той беше направен нарочно, с участието на всички държавни органи, включая прокуратурата, ако не беше допуснат фалита и беше помогнато на банката, тя имаше възможност в една спокойна обстановка да реализира част от инвестиционните проекти и да възстанови своето финансово състояние, въпреки че аз смятам, че към 20 юни банката е била в достатъчно добро състояние. Тя твърде дълго е издържала на опашките и тегленето на пари, което не всяка банка може да си позволи. Една и друга банка... Това са трупани толкова държавни пари? Не бих казал, че са толкова много. Те междувременно ги разпределиха в други банки. Защото имаше концентрация в КТБ. Да, и имаше такава концентрация, след което временното правителство взе решение. На Мария Райков. И парите се разконцентрираха в други, и в други банки. Така че в даден случай парите не са, от държавните пари не са чак толкова много. Благодаря ви.